Здравейте, вие сте отново с обзорната емисия на EBTV Репортерите. Новинарският блок на телевизия Time Out. Аз съм Кибор Киборгян, а до мен отново е нов колега, Ген Тръцков. Здравейте и от мен, Ген Тръцков. Днес в емисията ще видите: Мистер Бин стана баща за първи път. Малката Патриция Каролина Бин тежи 4,30 с мокри пелени и пълни гащи. Майката на детето все още е в неизвестност. Бритни Спирс отново се на Ака. По време на фотосесия в мебелен магазин спазъм присил поп-певицата и тя седнала на първата свободна порцеланова седалка. За съжаление, туалетната чиния се оказала макет. Все още не е ясен размерът на щетите. Колега, вие на колко бихте оценили експериментите на Бритни? Може би трябва да разберем колко е струвал напикания тест за бременност, който достигна милионен тираж. Наистина бихме искали да знаем това. Принц Чарлз е арестуван за убийство. Все още не е ясно защо принцът на Уелс удушил фризьор с голи ръце. Известният черпански бизнесмен Дишо Лепилов по пряко полимера построи храм-паметник. Въпреки твърденията, че църквата е посветена на съпругата му Галинка, злите критици разпознаха в Руста богиня от стъклописа фолк-певицата Ана, спрягана за негова интимна любовница. Композиторката на фолк-пачангите греши тотално и фатална грешка 2, както и убийственото грешка на езика, просто обяви, че е станала някаква грешка. Тя била действена и за доказателства предостави заверка при нотариус. Според вас, колега, да не е станала грешка? Мисля, че ако има грешка, тя би била нотариална. Ана, както би казала ти, цитирам: дори да сваляш, стреляш в сърцето ми, очите ти ще целувам. Дори да пламне небето ми, през огъня ще те чува. Това е страхотно, колеги. Благодаря. Пак заповядайте. След като Хан Соло от Star Wars и изневери на принцеса Лея с телевизионната звезда Али Макбил, поредна любовна история разтресе една далечна галактика на милиони светлини години от тук. Чубакът, след като остана без работа благодарение на компютърните технологии в продължението на междузвездния сериал, без успех опита късмета си в професионалната бейсболна асоциация. За съжаление, тежащия 400 кг космат чаровник бе продаден от отбора на детройтските мечки на втородивизионния тим Катеричките на Минесота за рекордната сума от $3 и няколко цента. Принцеса Лея коментира, че въпреки непривлекателната си външност, Чубака прави секс като животно. Старшески дом за супергерои бе открит край село Оглярци в Конявската планина. Прощавайте, колега, знам, че е вашия роден край. Край язовир Пчелина. Комикс величията са главната атракция на мало и голямо, като 7-те жители на селото всячески се надпреварват да занесат пресно млечице на вид персоните. Преди кимина EBTV Репортерите, жената котка заяви, че дори Батман не се е грижил така добре за нея и добави, че все пак по-малко вода в млякото би довело до качествени изменения в вкуса му. За да не остане по-назад, лондонската суперзвезда пчеличката Майя се опита да намери убежище в приюта, но бе прогонена с камъни от селените и викове: ходи си при Тони Блеер, българските кошери за българските пчели. Единствено русица Кирилова даде убежище на хвъркатата знаменитост и подслони пчеличката Майя при 56-те си кучета на име Роки и Джеки у дома си. И сега няколко новини от светът на наркотиците. Холивуд. Бокс офис класацията отново е пълна с ремейк версии на стари ленти. Майкъл Джексън се засне в ремейк на Сам вкъщи 2, озаглавен Сами вкъщи, Майкъл и Маколи. Оказало се, че филмът бил сниман не само без разрешение на Маколи, но и без негово знание. Детето чудо на 24 бил опиянен, този път не от пари от слава, а от морфин. В опит да изплати ипотеката си, Лео Ди Каприо се съгласи да се снима в продължението на филма Титаник, при това без употреба на морфин. Валери Милов. Това е по-яко като Соне Васи. Соня, тук. Чакай сега. Той е тук. Добре. Ама на ново цялото, нали? В опит да изплати ипотеката си. Това тъпо ли е за морфин, или? Не. Ма чай да измислим нещо смешно. Какво? В опит да изплати ипотеката си, Лео Ди Каприо се съгласи да участва в продължение на филма Титаник, при това без употреба на морфин. Филмът, който е нискобюджетен хорър екшън, носи заглавието Титаник 2 – изплуващи трупове и е режисиран от българина Валери Милов.
Очаква се да бъде една от изненадите на Оскарите тази година. Ще бъде изненада за всички, ако този филм получи Оскар, Сезар или дори поне един Аскер. За никой не е изненада обаче, че 80-тарският тин идол Алф направи дебют в сериозното кино с мюзикъла по мотиви на Толкин "Пластелина на пръстите ми". Във филма герой на Алф се сблъсква с коварния свят на ЛСД и Каптагон халюцинациите, за да открие истинската си любов към котките и по-точно една специална. Актьорът с загадъчни ноздри се ожени на снимачната площадка за бранд-менеджерката на храните Вискас Маца Писис. Говорейки за пластелина на пръстите ми, идва ред на смразяващия блокбъстър черната комедия The Lord of the Blinks с български превод "Рап, бижута и кучки". Сред актьорския състав на мащабната продукция се забелязват звездата кучето Снуп, Джа Рул, Крис Лудия, Ким Малката, рапърката Нели и звездата на лентата Пиф Деди. Режисьор е не безизвестната екстра Нина, която след дебюта си с клип на Нелина проби в Холивуд. Тя била забелязана от мастити американски продуценти по Монокини. Българският Майкъл Джексън Азис също се опитал да се внедри в проекта, но бил изпратен на солариум, за да почернее. Ходим на солариум, колега. Това трябваше да бъде водещата новина за днес. Това е всичко от нас. Кивор Кивургян И от мен Ген Дръцков. Останете с нашия празничен концерт, слива за след посветен на изчистването на боклуците от София. Благодаря ви. Довиждане.